Здравейте, приятели! Днеска аз ще рисувам няколко икони на ФНФ. Тей, само да вляза в Google, нали, да ги намеря, за да ги таковам. Тей. Аре, влизай. Тей. Това ще отнема малко време в писането. Така, хора, намерих го. Сега само да си намеря химикал и лист. Така, хора, тотално си намерих мастер и такова. Значи, да започнем. Те, значи, очите му са... Чакай се, Не, това не стана. Те сега кръгчето. Там по-леко да е, нали, защото е така. Те и сега... Неговата мъртва икона. Така. Те... Така. Така и готово. Направих икончетата. Виж как изглеждат. Горе-долу добре. Сега да намеря следващата икона. Хора, намерих пиксел такова. Сега ще опитам да го направя. Така. Квадрати даже. Аз ще го направя по квадрати. Нали, както си е там. Това ще бъде доста трудничко. Нали? Лоу, това ще бъде доста трудно. Защото, нали, знаете сега, то е горе-долу трудно да правиш пиксели. Не, чакай, ще направя от другата страна, защото няма да стане. Да, започвам отново. Това ще ми отнеме, нали, много време, затова ще трябва да го спра. Извинявам се, ако ще е твърде лошо, нали, но би трябвало да се хареса, нали? Ето го пиксел. Това много ми харесва както, нали? Сега отиваме към следващото. Камерата ми е така че сега ще го оставя, нали, така да се вижда, нали, като го правя. Тъй как забелязах тук пак пиксел, който нямам да го правя, някакъв Мики Маус. Добре, да започнем, нали? Как да го... не Уири. Уири, махай се! Защо снимките ги няма? Искам да го зумна! Така, Мики Маус, здравей! Те знаех, че те има в ФНФ, нали? До сега не съм го виждал. Това ми е първия път. Те сега... Лол, харесва ми тази иконка, нали, когато е... Не знам сега кое ще е твърде грозно. Те. Baby Kochan is here. Baby Kochan. Лоу. Те. Така, Мики Маус или който да е готов. Ето. Чакай. Окей. Така, това да не е Фреди. Не знам. Но съм 100% сигурен, че това би трябвало да е Фреди. Защото изглежда като Фреди. Или е Скуб, или е Фреди. Не знам. Те.
tu ето мене Не, тая мечка просто не мога да рисувам. Тя няма да не мога, защото тя ми е малко трудна. Чакай, това да не е Соник. Ло, нямам си идея. Какъв е той? Не знам сега, ако е твърде лошо, нали, рисуването за вас, просто вие сте свикнали да го правите по-хубавичко. Нали? Някои хора са свикнали да го правят доста хубаво. Аз сега си го правя горе-долу грозно. И хора, на 16 август отивам на моренцето. Той го знам, когато става, нали, нещо там тъжно. Тоест аз знам такава имотиконка, нали, на такова. И брат ми ще спил мене. Той и без това ми е брат, нали. Имам си братче, което се казва Мишо. Но това. Така, последно и завършвам видеото, защото вече ръката ми писна. Предвид вкисна. Какво е това? Чакай, ще го направя. Не ме интересува какво е това, ама ще го направя. И нали на това е нещо от гличното, не знам. Не ме интересува. I don't care. Това да не е... Не, няма как да е. Не знам дали да е. Не знам. Не знам дали е тя, но може да е... Нали от тук Мики Маус, просто... Това е по другата му част. Нали на следващото. Не знам. За първи път виждам такъв. Нали, или който и да е. Аз съм готов. Те ще направим около няколко частички. Благодаря, че гледахте това видео. Чао!